Не мога бе, брат, толкова съм консистент, трябва да го Това е мина. легит ката експириенса. Брат, това, след още 10 минути игране ще стане ката експириенса. Само дето това е, actually ниво има малко difficulty за разлика от ката. Между другото, да бъда ли честен, струват ми са много подобни, by the way, като difficulty. Минаха Танатос. Мина ли го? Да. Let's go. What Nice. the fuck? No further. GG. What the fuck? No. Марто, това не го очаквах. Let's go. Марто флюк на хендинга. Let's go. What the fuck? Let's go. Росен ми обясняваш... Let's go. Брат, знаеш какво е смешно? Росен ми обясняваш, аз му рентвах как това е най-инконсистент уейва и го флюкна. Добре. Найс. Аре.